Здравейте, хора! Върна се към боя. Така, значи, сега ще правим предизвикателството с бол тенис. Бол тенис, кажи какво е предизвикателството. Да, трябва да се пробваме да направим победа. Да знаете... Да, имаме право да стакваме. Да. Имаме право да стакваме хил само, защото. А не, без хил, да. Без хил, значи имаме право само от първия чест, но можем да отваряме кутийки за патрони, защото иначе челенджа не възможно. Еми, още взето, още нещо ви кажа хора, бол тенис е колко, така че аз ще го наричам колко, вие си го наричате бол тенис. Няма да обяснявам защо се тръсти. А ти не кажа? Да, господа, още чакаме да ми пусне в играта. А, добре. Само това, че то челлендж даваме си за цел топ 5. Смисъл ще е една игра, зависи колко е дълга, ако е бърза. Ще направим още една. Този челлендж не е лош, ама е доста невъзможен. В смисъл, много е труден. В смисъл, ако е по-окей. Значи, перфектният чест за мен ще е някаква помпа. Или емка. Асалт или помпа. Да, ако... Значи, изкачваме на места, където никой няма да скочи. Ето тук. Да, но господа, имаме малко изцепки. Да, скачваме на това място. 100% гарантирам, че никой няма да скочи там. А е колко няма проблем да стига. В момента... Тихо. Съвърни господа, 100%. Значи аз залагам, че ще ми се падне 100% някакъв асалт или SMG. Аз искам помпа. Мисля да е комбот. Чакай бе, то комбата май са го премахнали, колко? Мас... Айде... Майко. Добре, поне да, така е по-добре. Пишете долу в коментарите дали така е по-добре. Има вендинг, може ли от вендинга? Чакай, зависи дали ще ми харесат нещата. Няма да ги взема. Можем всичко, което е за трап, което е на опцията на трапа. Няма материал. Какво? Горе-долу си окей. Чакай. И сам на мен ми се пада. Добре, поне ми се падат патрони за това, което искам. Не,
Да, аз предпочитам да имам хендкен, отколкото това оръжие, човек. Ако направя един кил, ще съм доволен. Или нок на него. Смисъл... Или хендкенът ми е дигъл. Не, нали първия... Сам, използвай лута само от първия чест, пише. Предизвикат. Да, хилове можем, защото... Нищо, че преди малко... Да. Смисъл хора, да, вярно, че казах, че нямаме право да използваме хилове. За какво отворих честа и аз не знам, ама поне не взех нищо. Аре, ще дропна всичките патрони за SMG материала, който взех, защото... Опа, добре, точно 30 бърло дропна. Ама аз по-добре си стаквам всякакъв хил, човек, защото... В смисъл, хора, хила се зачита. В смисъл, не се зачита от честа, ама пак трябва нещо да се прави. Добре, да видим на този чест. Добре, паднаха се патрони. В смисъл, от честа можем и да взимаме патроните, но не и материал. Само хил и патрони от честа. В смисъл, зависи за какво ще бъде патрон. Това предизвикателство всъщност хора е, се предполага, че е на ниво средно. Това направя ниво средно. Даже има предизвикателство да не гледаш мапа във Fortnite. Да не поглеждаш мапа. Така ли? Къде е зоната това? Ще трябва да си вземем една раничката на Стратуса и ще е лесно. Колко е? Тръгвай към... Опа! Материала не трябва да взема. Добре, идвай към зоната. Толкова е видял, че няма да е хубав този. Видял, че това кора е развлеката на канала. Това не е само едно и също, когато играем в Fortnite. Някакъв... И ти си като мене. И аз имам флор бандажа. Ма не бе, всеки да си има хил. Сега тук нямаме много режим, но само едно, така че... Не, баш ще се вкара първо. Не. Ще ги дропаш ли? Аз си дропам за това. Лад, как 21 патрона имаш? Това не е. Брата моя къде е? Не си виждам кемпфара, то явно като си сбор вече не виждаш кемпфара. Значи тук въобще не ни трябва билбата, тук ни трябва само дистанция. В смисъл то смисъл. Сега билбата на мен се не вървя, брата. На тебе, брата. Ти можеш да скрипваш, аз съм далеч. Иначе ще ги наварам. Ще стана върху на това. Мале, от... отгоре имам същото оръжие. Което... Скотната тенка, която взех от чест. Да, имаш само на патрони. Не,
Ты тоже два покидываешь. Бегай. Отзад, без да ме мисне. Аз защо нямам шилд, бе? Чакай, той искаш да ми кажеш, че... А, е такова. Aimbot. 0 кила. Какъв фейк изма, питах, да той не знае кой е това. Ще ми казва... 0 кила то. Да, то брат. Че, как може като за първо оръжие скобна тенка? Аз едно да дам на някой като за първо оръжие нищо. Брат, представяш ли си, има такива бъгове, къде честа не ти дава нищо. И аз някакво ще се сам на жестоко и ще лив на мач, човек. Няма, брат, аз не помня да не съм пил хилове. Аз си спомням да съм пила. Брат, както? Той не мисля, човек, той не мисля Uber това. Да, зари се нас. Мен 4 пъти в тялото семка, човек. Бах, тя ни бота. Да не мисля аз с такава скорост. Пандората. Ама брат, на нас ни трябва един чест, бе. Брат, това е предизвикателство, не да си минаваш мислите. Е, тя е буквално да уча на самото място. И какво? То няма така мисля. Няма да уча на това. На скривалището на зубите и на супергера. О, там ще скочи 100% човек. Е, тука. Добре. Какво ми танцуваш ти Игдела, брат? Виж ми на 30 лева в пазичката, тук ми танцувате Игдела. Аз съм почти 70 лева, тук ще ми се отца. Предположение, че 10 дена я съм играл. Имаше никой. Брат, значи първо на първо, за да почти да не е играл, всяка игра трябва млад бе. И на второ място с поне 10 кг. Това няма как да стане. Абе брат, почти всяка игра има хил. Аз имам хайпера първо. Аз искам е то чест. Оле, боже, лате! А, да, и отдолу помпичка. Ау. Ау. Не можем да скочим. На гумите май не може да се скочим. А не може. Брат, защо взе патроните за помпа? Та не ти трябва. Ага, на ба, 100% са ще се панне. Ага, отвори на какво се панне. Брат, искам да отворя честа, знам, че ще се панне нещо сънка. Брат, не можеш да го скочиш. Трябва е така. Ага. Да направо, брат. Аз ли? Аз паднах върху тебе. Не, брат. Това е много много. Аз ще я лапстана. Слишки сме в зоната, ама купаме. Това съм в зоната.
А, брат, давай към Снуби, човек, ти ми тука не мога издържа. Ако умра, ти си ми. О, то ще умра, де! Защото има хотспот. Единия хотспот панна. Втори панна. Ако не дойде, ще умра. Има хора. Да. Ими хора, това ще всичко за този епизод. Предварително го казвам, защото знам какво ще се случи. Аре, вземи едно мило. Брат, ако ги убием, това ще си ти да. О, те се бият с други помежду. На един лута му панна. Колко идва човек? Идва! Проблема е, че той не е доста добър. При мене. Ооо, яко ли тя? Идва още ми! Браво, бе! Да, ма проблема е, че... Брат, виж какъв хубав лут! Не мога ли да си сменя резкостта на М-ката? Абе, взех я, брат. Са, брат, не че сме дискриминирани тук да нямаме никакъв лут. Тук някакво... Трябва да направим предизвикателство само с... Такова. Само с... Всеки, който убием, да го вземе лута, брат. Защото, брат, виж какво отимахме и ги убихме, брат, и някакво, а сега имат бати оръжията, брат, и да не ги вземем. Ако искаш, ще след тази игра да продължим една клипчета, тая. Да, аз ще направя колкото се може повече клипчета да има, но ще така да бъде. Няма доста клипове. За нас. Около два. Ох. Шоквейка. Ма не, в смисъл, това ще го направим за друг клип със сменянето на оръжията. Ще на смисъл, третия клип ще е такъв, а втория пак ще е някакво предизвикателство. Какво е изтеглено? Ого, брат! Да, Storm. Storm Storm. Или, да. Е, защото са от 9 сезон. Ооо. Ти какво ползваш? SMG, ла ти дам. Какво е комбата? Не комбата, да. Драм. Тя е разтрайка още от идването на този сезон, брат.
защото е някакво така, но... Брат, аз знам защо ги премаха, защото нали се връщаме назад във времето. А, Коко, имаш сино апгрейната. Мали, аз съм Лебронката. Ала, ще... Добре, ама ела да вземеш още патрони. За СМГ. Брат, аз виж колко ти дам, човек. Е, долу се. Къде е да разкъм сега? Хора, то там се пускам само два пъти. От първото им пускане и от вчера. В смисъл, значи на пет. Да, на пет. То Виби е пуснат там, кой сезон 8 или 9 и е пуснат повече пъти от флапъра. Едам го от 9 сезон. Как ще ри? Аз не знам дали сценариото е по-рядко от някой друг. Е, такова. Брат, ти можеш да го вземеш без телефона, просто там от някакви сайтове можеш да... Да имаш парола, ако не знам, който не знам, това са тук. Или от някакви гивъвей също. За 10-ти сезон, знаеш колко яко направиха една гифка, нещо като на по-популярните стримъри да гифтват. Еми цена на гивъвей. Еми дават една като гифт карта, където получаваш безплатен, а просто батъл пас получаваш с 2800 V-Bucks плюс един спрей и това май струваше 20 или 30 лева. Значи, не, то струва 20 или 30 долара. Не, но това е горе-долу удобно да не се спрей. Малко удобно. Получава се 2800 V-Bucks, които са 50 лева. И плюс Battle Pass, който е 20 лева, 70 лева. И плюс спрея, който може да е 5 лева. Няре. Само мините. Аз чета. Добре, за сега много добре се развива играта. Значи, не ми пука за топ 5 или там, какво казах, не имаме кил. С това предизвикателство. В смисъл, ние не сме от типовете хора, където изпълняват много предизвикателство. Ние просто играме за това. Но иначе, ако искате да виждате повече такива видеа, ще правим. По-скоро аз ще правя, защото още болте, не съм знал как да го правим. Патрони за SMG искаш ли? Брата, е сега като пусна тази къща, ще ти кажа колко патрони за SMG имам. За жалост не можеш да я вземеш. Ама отгоре не живе. Ние как сме взема това? 216. Ма не, аз ти давам за това. За 8G 216. Брат, аз знаеш откъде имам толкова много?
Така, ще имаше много пистолетчета и SMG-та и от един час ми се паднаха минигъновете. И той дава по още 90. Дали можем да направим? Аре да си пробваме да направим същата къща. Само това бърво. От наши бърво. Има някой час. Не бе, за какво го стъпи? Е така вратата. Е, без хода няма смисъл. Не бе врата. Не бе, стига. Да, ще стане, ама стига. Бебе, срещу 7 сме тъпи. Чай, това го щупи. Абе, ти чупи по-добре. Не бе, защо си ти? Вайшер ме. Що ти знаеш, че за на вайшер ме? Не знам. Три помрени зоните по нас. Няма такова. А, памет много. Почти е при нас. Е, на това на плейграунда и там на третия ще направя. Хубаво. Иду. Може и три солата. Брат, доста яко наистина се получи тази къща. Ма трябва да се качим на хайграунд. Е, тук има. А, да. Двама! Брат, ако е соло, имаме бат шанс. Ако и двете са солота, човек, имаме голям шанс. Ако е долу, почти... Майко... Какъв би от бат е остава? Шоко ефки, ама не... Ами дай ми една тога. Нямам патрон за... Е, за SMG. Имаш. Е, да, да. И то 500. Да? Солта съм. Не ги би. Той лети тука някакъв. Чакай, остави ги да се сбият. Скри се. Не ги, брат, моля те, не ги стреляй. Не. Той не е с гръб. Не бе, не клекай. Не, брат. Бяха ли?
prvo opitali. A, opitali. Ovo tu kao. Ma to je sve kačio gore. Gore kadet bjahmo. Внимай, нищо не прави, не се показвай. Айде! Трима! Трима сме, колко? Ми оня горня. Не, аз нямам много патрони. Да, он е там. Виждам го. Чакай, колко. Не се показвай повече. Сега ще го изненадам. Не бе, не идвай след мене. Фак. Това не трябваше да стане. Майко, виж... Никакъв шанс да го бием човек. Братов, видиш, дъши го. Как строи? Давай към зоната. Давай към зоната. Към зоната. Брат, ага бе. Мож зона в играта. Еми хора, изпълнихме предизвикателството. Няхте. Са, искам много лайкове на този клип, че изпълнихме предизвикателството. Само с едно оръжие. Еми това беше всичко за този епизод. Бабай.